лозници китен, тя беше точно между лозници китен. Значи вечерта аз чувах там на лагера като бягме, се чуваше музиката от Зангадор в Китен и Хасиендата в Лозенец. Слушаме диско, Преслава, Боря, всичките се... На Криско новата тогава беше много нашумяла, спомням, само ние се пускаше Криско новата песен сега, не сегашната, ми тогавашната по време на лятото имаше една песен, беше направила, не знам за кой там. Имаше една песен, много е важна. Те се набива в главата си. Много, да, постоянно слушахме. Като цяло не беше толкова дива реката, беше съвсем близко до Китен и до Лозенец, само да ви кажа. Аз понеже съм си от тук, от местността и знам много добре къде се намирам.